Втора част на видеообработка с мобилното приложение CapCut. Тъй като вече разгледахме някои основни техники, с които всеки начинащ може да започне да обработва по елементарен начин някакви видеа, сега ще навлезем малко по-надълбоко с някои други основни техники, които се ползват, разбира се, от професионалистите. Но, преди да пуснем едно интро, искам само да ви покажа какво яко нещо си взех от Тему. Сайта Тему. Предполагам всеки го знае. Но вижте какъв надпис Don't quit, do it. Ха-ха, доста тарикатско. И свети в много приятни цветове. И сега ще го сложа тук на този стол, ако се чудите защо е там. За да свети. И да ви напомня да не се отказвате. Не знам дали се вижда. Но това е за да ви напомня първо, който не е изгледал първата част. Ето тук, някъде ще се появи линк да я изгледа. И сега, разбира се, едно интро. Така, влизаме сега в приложението CapCut. Отново ще ползвам мишка. Разбира се, за да видите къде цъкам и какво се случва. И така, първото нещо, което трябва да свикнете и разбира се това, както казах и в първото видео, трябва много практика, за да може малко мозъка да свикне с това нещо. Първото нещо, за което си говорим, са слоевете. Мисля, че в първото видео се опитах да обясня какво е B-roll, но A-roll, отново ще се опитам да го обясня. A-roll е това, което гледате в момента, където говоря. Но, да речем, правя презентация, ето тук на този фотограф, и как може да направите невероятни снимки на открито с естествена светлина, и когато тези кадри върват над това обяснение, това е самият B-roll. Разбира се, за да направите такъв ефект, то не е ефект, но за да направите такъв тип монтаж, разбира се, ви трябват слоеве, защото отдолу ще си върви това видео, което гледате в момента, а отгоре, над него, като един допълнителен слой, добавяте кадри като този. Така, как работим с слоеве в програмата CapCut? Тук се нарича Overlay, така нареченият Overlay. И примерно, сега съм добавил няколко видеа. Ще зум аутна така с пръстчетата, този таймлайн. Виждате, че съм добавил 3 кратки видеа. И сега ще изтрием тези двете. Маркиране и изтриване. И искам тези видеа да ги добавя като някакъв допълнителен слой. За целта идвам директно на Overlay, Add Overlay и добавям тези видеа. Сега, както виждате, това видео не ми запълва целия фрейм. В момента работим на Full HD резолюция, но явно тук е по-малка и затова с пръстчетата, като е маркирано, хоп, и то директно запълва. Може дори и още малко. Така. Както виждате, този слой, ако го сложим от началото, той тотално закрива първия слой. Разбира се, няма никакъв смисъл това нещо. Сега, каква е идеята на слоевете? Точно едната идея е да си слагате B-roll кадри. Другата идея е, тук в самата програма има различен тип слоеве. Едното е да наслагате видео върху видео. Другото е когато слагате текст. Примерно, нека добавим някакъв текст, примерен. Ето, Enter текст с някакъв стил. Ще му зададем ето така някакъв неонов златен текст. Примерно ще напишем Sunset. Така. Този Sunset може да си го местите
където и да било и виждате как самият текст вече той е на отделен слой. Като в момента виждате, аз ще го разтегля над цялото видео. Ето това е цялата дължина на видеото. Но примерно искам този sunset да се появява само на кадрите, където Ади позира за фотосесията. Някъде ето до тук. Така, когато дадем назад и още назад, виждате как текстовия слой изчезва. Тук обаче CapCut са го направили доста лесно и готино, защото примерно оранжевото са текст слоевете, червеното са видео слоеве и аудиото, да речем ще добавим и някакво аудио, примерно. Ето Summer. Така. Примерно, добавяме го. Ще го... Трябва да го маркираме и задържаме. Пускаме от начало. Добре, ще добавим и някакъв видеоефект. Да речем някакъв глич. Ето този хроматик, примерно. И го добавяме. Ето тук се вижда, примерно, че светло-сините линейки са аудио слоевете, а вече тъмно-сините са видео ефектите. Като разбира се този ефект отново може да искаме само на дължината, където е текста. Да се появява. И съответно ако дадем назад и ако излезем на това меню, в самите слоеве се влиза директно. Ако натиснете текст, ви показва текста. Ако имаме някакъв оверлей, виждаме оверлей слоя. Ако има аудио ефекти, съответно ги показва всичките и така нататък. Разбира се, captions, ако искате да си сложите субтитри, те са на съвсем отделен слой, а може би са и на слоя с текста, но това не го знам. Така, много е важно да не се объркате с тези слоеве и винаги да знаете кое къде се намира и ако има някакъв бъг в самото видео, да знаете къде да отидете, в кой слой и да наместите, съответно да направите корекция. Така, слоевете са много важни, това са основни неща, които ако ги свикнете, вече монтирането на видеа ще ви е супер лесно. Така. Сега, примерно, ето, тук всичко се бъгва, нищо не съвпада, саунд ефекта не съвпада, този надпис просто се появява от някъде, въобще пълна трагедия. Така, нека първо този оверлей, този видео слой с задържане, нека го преместим и за да може да се види цялото видео. Така, другото нещо е, този текст искаме малко да го анимираме. Така, идваме в текст слоевете и даваме на Animations. Тук е хубавото на програмата, че ви дава супер много готови пресети. Разбира се, повече са платени, както се предполага, но ви дава и супер много безплатни пресети, които са доста готини и могат да се ползват. Тоест на вас не ви трябва да знаете как да анимирате. Но за анимирането ще си говорим малко по-късно, където вие сами може да си правите някакви анимации. И така, тук може да изберем някакъв, така, като сме тръгнали на глич, нека да е глич. Това е на Out. Важно е да гледате на коя опция. В момента това е как изчезва текст. На In е как се появява. Тоест,
Тук, разбира се, всичко ще го направим тотално рандом. Самият текст може просто да се появява ето по този начин или да се изписва. Примерно. Така. Sunset. Ще напишем Sunset фотографи. Така, като тук може да добавим ето така. Примерно Sunset фотографи. Ще го сложим малко по-централно, може и да го намалим. Така. Добре. Да видим сега какво се получава. Това видео вече е монтирано супер елементарно. Сега. Другото нещо е, отиваме на слоя на аудиото и съответно където се появява снимката, ето тук, вече може да добавим този саунд ефект, който е с щракането на паракчето. Хоп! И така, тук може дори малко да скъсим тази част. Така, идваме назад, виждаме, че след като скъсихме частта, този overlay ефект от следващото видео трябва леко да го дръпнем назад. Когато знаете къде се намирате в таймлайн, какво сте добавили и какви са словете, е супер лесно. Вече и знаете, ако има някакъв такъв бъг, знаете къде отивате, леко дърпате и оправяте нещата. Така, второто нещо, което ще ви направи от по-напреднали към професионалисти, не казвам, че ще станете професионалисти, но е много готина техника, това са маските. Какво представляват маските? Сега много набързо ще ви покажа как да работите с маските. Не знам дали ще направя някакъв мега едит, но да речем, тук искам този кадър да го дръпна малко надолу и съответно, като отида на Overlay, за да видя другия слой, където ще добавим един нов Overlay върху това видео. Ето това. Виждате как тук отново снимам. Малко ще го зумнем да запълни фрейма. Да пуснем да видим какво се случва. Може би ето тук. Или не, нека да си от началото. Искам това видео да започва ето тук отгоре. Съответно това ще го дръпнем малко надолу. Когато цъкнем на тази част, цялата ето тази част ми е напълно излишна. Как можем да я скрием? Разбира се, с маска. Само да намерим къде са маските и веднага го правим. Ето. Маркирате видеото, на което искате да изтриете някаква част. В случая тази долната въобще не ми трябва, искам само тази с камерата. Даваме маск и съответно тук ви показва някакви опции с маски, на мен ми трябва хоризонтално. И виждате, директно ми я прилага в центъра, но на мен ми трябва само ето до тук някъде. Разбира се, потвърждаваме. Сега ще наместим още малко нещата. Това видео ще го дадем още на тук. И това с маската малко надолу. Като отидем пак на маски.
Ето, тук. Виждате, че то си я помни маската и може да й направим някаква корекция. Примерно, ето до тук. Потвърждаваме. И това видео може да го дръпнем още малко надолу. Като разбира се, ако искаме да ми се вижда така главата. Без да я режем много. Сега, тук може да жертваме, разбира се, шапката малко. И в момента имаме ето това видео. Толкова за маските. Трябва да ги видите, те са различни типове и трябва да експериментирате с тях, да триете някакви части от видеята. Ще пусна и един рил, който е много тренди, така наречен тренди, с който ще ви демонстрирам как супер бързо, т.е. не е рил, а шорт. Ние сме в YouTube, използваме шортове. Един тренди рил, който сте виждали един голям човек прескача сградата и скача пред вас, но много тъпо го обясних, затова направо ще го пусна на шорт след това видео, в което съм използвал отново същата хоризонтална маска, с която просто да изтрия фона. Трето нещо, което е супер ключово за това да преминете едно ниво нагоре, над начинаещите, е, разбира се, така наречените keyframes. Сега вече става супер объркано. Слоеве, кейфреймове, маски и така нататък. Но с практиката, повярвайте ми, ако практикувате много, всичко това ще ви стане автоматично и вече ще знаете какво правите на практика. Сега, в този пример виждате как отначало шапката е срязана нагоре. И да речем, не искаме да режем шапката, но вече в последствие, тъй като долу клякам, се получава един супер голям въздух. И за това, как може да го оправим това нещо? С така наречените keyframes. Маркираме видеото и ето това са така наречените, това е бутончето, с което добавяме така наречените keyframeове и цъкаме тук. Виждате как се появява едно диамантче. Какво означава това? Че точно в тази част видеото се намира в тази позиция. И когато дръпнем до частта, където вече съм много надолу, тук ако дръпнем самото видео нагоре и искаме да запълним фрейма, виждате как програмата автоматично си добавя един keyframe. Какво означава това? Че първоначалната позиция ни е това, или как да го обясня? Примерно, първоначалната позиция на слоя ни е това, което ни е първия keyframe, и втория keyframe вече добавяме позицията да ни е тук. И какво се случва обаче? От първия keyframe плавно до позицията на втория keyframe самия слой се движи. Ето сега ще ви го покажа. Какво се е случило? Така, само че на първия keyframe трябва да му зададем позиция, където не реже шапката. Ето така. Хоп! Виждате ли как синьото квадратче, което маркира тази част на слоя, как се мести? Разбира се, това ако цъкнем някъде и го скрием, това въобще не се вижда. Сега, тези keyframeове, разбира се, в момента те са много дървени. Тръгва от тази точка, завършва тази точка. Тоест, фреймът тръгва тук, бум, спира тук. Сега, ако искаме да го направим по-плавно, за да е едно такова движение, по-плавно движение, така наречено. Сега, тук на този пример много не може да видите разликата, но примерно при текст, сега ще добавим един текст набързо. Така, идваме в главното меню и добавяме един текст. Нагласяваме си текста както искаме, слагаме си какъвто ефект искаме. И сега, ако искаме този текст да ни се появи от дясно наляво, примерно, да не се директно появява така,
Разбира се, пак трябва да използваме така наречените keyframes. Така. Идваме в позицията, аз лично така го правя, идваме в позицията, където вече искаме текста да се намира точно тук. И бодваме тук един keyframe. Идваме в първата позиция, т.е. в първи фрейм, където всъщност се появява текста. Така. Маркираме го и съответно го дърпаме на тук. И какво се появява сега? Т.е. какво се получава сега? Този текст, хоп, идва и се появява от тук. Виждате колко дървено. Бум и просто спира. Директна спирачка. Сега, как може да омекотим това спиране? Разбира се, с този бутон и с тези криви. Тоест, ако искаме по-бавно да пристига, даваме един от тези ease out. Виждате как текста как идва, все едно се е засилила колата и бавничко спира. Жък. И така може да омекотявате всичките тези анимации. Сега, може да ги триете. Съответно на мен тук много бързо ми идва надписа. Твърде бързо. И за това, когато е маркирано така червено, даваме минус и даваме малко по-напред и надписът тогава пристига да дойде до тук. И какво се получава? Виждате как малко ми забива програмата. Виждате ли как супер плавно, не е от точка до точка еднаква скорост, ами малко забавя. Така може да си играете с тези keyframes и да си анимирате както текст, така и картинка, така и цял видеофайл, който да пристига от някъде, нещо да се завърта и така нататък. Сега, като последна техника, която ще бъде в това видео, е премахване на фона. Това е много сложен процес, ротоскопинг се казва и изисква доста ресурс. Но тук в CapCut става доста лесно и сега ще ви покажа, да речем искам този текст да се появява зад моделката. Така, за това тази част първо трябва да й направим един дубликат, по-скоро два дубликата, като идваме на Duplicate. Обаче къде е Duplicate? Просто не го виждам в момента. Ето. Правим дубликат, като този дубликат го преместваме на друг слой, съответно върху другия. Така. И сега в този случай ще си направя още един дубликат, който го премествам на още един слой надолу и пак върху другите. Сега, съответно на най-горния слой, тук в случая това ми се пада най-долния. Това е интересно на тази програма, че най-долния слой всъщност се намира най-отгоре върху другите. На най-долния слой идваме тук и даваме Remove Background. Сега, тук на версията за таблет Auto Removal е платено, но на мобилната версия на мен ми го дава безплатно. Само цъкате и програмата си върши работа. Но тук трябва да свършим малко ръчно. Идваме на Custom, взимаме един бръш, големината ни е добре и започваме да рисуваме моделката. Сега, тук минаваме ето така. Много набързо само ще го направим. Разбира се, ще добавим и този плат, който мята. Така, пускаме и виждате ето тук отстрани
времето, за което програмата изчислява и другите фреймове, тъй като това го правим само на един фрейм от тази част. Сега даваме OK. И ако дадем малко по-назад, виждате, че текста пак не е зад моделката. Защо? Защото тук трябва да направим и настройка на слоевете, защото този текст в момента се намира абсолютно най-отгоре над всички други слоеве. Как става това? Цъкаме на текста, всъщност на текст. Така, маркираме текста и даваме Layers. Съответно, този Playhead трябва да бъде на частта, където е с различните слоеве. И като дадем на Layers, като маркираме и дадем на Layers, трябва да маркираме текста и го преместваме между двата, тъй като най-горният слой с моделката вече сме изрязали фона. Даваме OK и да видим сега този ефект. Оп, чакайте само, още веднъж, малко накъсва превюто. Така. Не съм сигурен дали изглежда добре в този случай, но виждате как програмата просто почти перфектно е изрязала моделката. Сега, в този пример не знам дали работи много добре, но виждате, че може да ползвате този ефект на някакви други клипчета, където ще пасва още по-добре. И така, приятели, ако видеото ви е било, разбира се, полезно, може да се абонирате за канала. Ще правим още такива видеа, още монтажи, едити и така нататък. Всичко свързано с фото, видео и всичко, разбира се, което знам и мога да ви го покажа. Ако говоря като работно, с всяко следващо видео се надявам самия говор да ми е малко по-добре или така да стават все по-добри видеята. И така, разбира се, ако ви е било полезно, абонирайте се за канала, там натискайте камбанки, ако ви харесало също, разбира се, ако ви харесало, натиснете един палец нагоре. Ако нещо не ви е ясно или искате да направя някакво специфично видео, разбира се, моля да напишете в коментарите. CapCut е програма, която е с супер много функции, затова, разбира се, няма никакъв проблем да цъкате и на другите бутончета, за да видите какво представляват. Ще направим, разбира се, и още видеа с CapCut, в които ще направим някакъв конкретен проект. И така, приятели, започвайте директно да монтирате. Може и някакви пробни видеа, но е важното практиката. Нищо друго няма значение. Програмата ще я научите супер бързо, но ви трябва практика. Знам, че отначало е малко досадно, но това е пътят към професионализма. И така ще се видим в следващото видео, където ще разгледаме една много яка камерка. Тип екшън камерка, но е супер брутална. Но това в следващия.